Здравейте, приятели! Четем книгата Пътиланско царство. Стигнахме до главата Спортистка. Драги ми Смехурко, нали бях ти писал? Морски бани прави баба Цуцулана. Дебеличка беше, по-дебела стана. Онзи ден тя рече: къде ще се дяна таква с дебелана? Не, така не бива. Който ме погледне, все ще се присмива. Вече да отслабна, много ми се иска. Това лесно става. Ще станеш туристка. Сетя тогава Чичо Тънкопредко. А щом ти хареса, време да не губиш, а да се запишеш направо спортистка. И тя се набави, обуща фланела, шапка и тояга веднага набави. И ето я вчера, баба Цуцулана рано стана. Облече се бързо в новата премяна. Не хареса само ниските обуща. Пътилане, рече, донеси ми тука новите пантовки. И аз си ги донесох, нахлу и каза: готова съм вече, тръгвай сега с мене. Днес ще си нагоре по баира. Ще ме слушаш само и тая турбичка ще носиш на рамо. Аз скочих от радост, оплаших котака. Той рипна пред мен, докато го зърна, пътна баба мина. Но тя се не върна, излезе отвънка и пое по пътя. Тръгнах подир не, вървяхме, стигнахме баира. Хайде сега, бабо, тук ще се изпира. Ти по-малко дрънкай, баба ти си знае. Тръгнахме нагоре, над нас сняг захвърка. Баба се задъхва, нищо не говори. Тук таме се спъне, погоре потъне. Но върви, не спира, и аз с торбата тичам от подире. Тъй както вървяхме, токчето на баба изведнъж изпраска. Тя се люшна, викна, в снега се събори и ръце замаха надолу и горе. Хвърлих се към нея, дано й помогна, но тя се обърна, надолу се свлече. После се търкулна и мене повлече. През глава надолу двама полетяхме. Летяхме, най-после се спряхме. Станах аз, погледнах и ръце разперих. Знаеш ли, Смехурко, пред мен що намерих? Една снежна топка, голяма. И топката рита с високи пантовки. От нея отгоре глава се подава. Вика да се къса. Жива топка беше баба Цуцулана. Аз я гледах, засмях се и рекох: ставай, бабо, ставай! Ти какво излезе? Ти наместо слаба, по-дебела стана. Добре, че ръцете не бяха открити, хора се събраха и много се смяха. Но още после стана, не видях. Пак си поизпати моята гърбина. Но той не помогна, баба Цуцулана туристка не стана. Котка пъти мина. Здрав пъти, Смехурко. Поздрав най-сърдечен, твой приятел вечен, весел Пътиланчо. Моля, абонирайте се за канала и пишете коя книга да започна след Пътиланско царство.